А още рано през деня в парламента стана ясно, че консултации за служебния кабинет между президента и лидерите на партии няма да има. До кога ще работят депутатите? Калина Влайкова за едно от последните заседания на Народното събрание. Калина, добър вечер. Здравейте, точно така. Неофициалното очакване беше в рамките на тази седмица президентът поне формално да потърси съгласие сред политическите сили и чак след това да пристъпи към насрочване на парламентарни избори и разпускане на Народното събрание. Очевидно Румен Радев е решил да прескочи този етап, а лидерите на основните партии научили днес лично това от него в телефонни разговори. Така или иначе депутатите вече очевидно са в готовност да бъдат разпуснати и макар всички да твърдят, че им е все едно кога ще бъдат предсрочните избори, всъщност и по тази тема отново се черта сблъсък. Че наистина е решил повече да действа и по-малко да приказва, Румен Радев показа с отказа от първоначалното си намерение да събира партиите на консултации. Те пък не се разстроиха особено. Не виждам какво можем да си кажем. Депутатите категорично отказаха да коментират имената в проекта служебния кабинет, но всеки използва случая да си каже какво си мисли за политическите знаци в него. Ще видите състава на служебния кабинет. България ще има един достоен президент. Абе, разбира се, че не би било атестат за нищо. Виждам, че се търси под вола теле. Една определена част от обществото, една определена част от медиите непрекъснато ръчка нещо около новия президент и не мога да разбера какво точно искат да чуят. Ръчкането според ГЕРБ никак не е неоснователно. Сигурно датата ще е 26 март, тъй като това го обявих госпожа Нинова доста отдавна. И няма как да не отговори подобаващо тяхния кандидат, така че това е прогноза. Иначе за нас датата 2 април е по-добра. Възможните дати за изборите са 26 март или 2 април. Зависят от деня, в който парламентът ще бъде официално разпуснат с президентски указ. 26-ти ни се струва първата възможна дата за това. На база на сроковете в Конституцията, на база на изискванията на изборния кодекс за подготовка на изборите. А най-ранната дата била и най-подходяща, защото парламентът работел в агония. Нещо, което като че ли си пролича още в началото на деня. Уважаеми госпожи и господа народни представители, добър ден, моля да се регистрираме. Прекратете регистрацията, втори опит в 12.15 минути. От третия опит депутатите едва събраха кворум от 122, за да проведат извънредното си заседание. И така сметките сочат, че на 43-тото Народно събрание му остават максимум 3 дни живот. Калина Влайкова от парламента, благодарим.